Здравейте и честит празник на здравето! Днес е 7 април, денят на здравето. Ние не по този повод, а по повод факта, че е четвъртък, се включваме на живо с моя колега Костадин Зашев, аз съм Нина Добрева, за да направим дискусия този път по темата диастаза, всичко свързано с диастазата, митове, факти и какво всъщност е и как можем да го третираме. Здравей, Коце! Здравейте на всички, здравей, Нина. Започвам, разбира се, от основите. Искам хората, които ни гледат, да знаят за какво става въпрос. Затова ми разкажи първо какво е диастазата и кого засяга. Това е едно състояние, при което и двете страни на правия коремен мускул, тия плочки, дето наричаме, общо взето това е, тия плочки, които се очертават на нашия прав коремен мускул, всъщност, са тия мускули, при които се случва този проблем с диастазата. И всъщност тези плочки, както са наредени една до друга, всъщност те се разделят в страни. Това е, т.е. двете страни на мускула се разделят. Да. Това състояние е причинено от разтягане на фиброзната структура, която разделя коремните мускули. Тази фиброзна структура всъщност се нарича линия алба на пречното сухожилие между двата реда с плочки. И това също състояние се провожда с изпъкналост в коремната стена. Диастазата може да доведе до херния на... Най-често това е последствие, че може да доведе до херния на коремните вътрешности. Често е срещана, основно, както каза и ти, при жени след раждане, в периода след раждане. Доста оскъдни знания съществуват за разпространението и ние всъщност това и беше причината да обобщиме, да направим това живо включване, защото имаме доста жени с такова, страдащи от такова състояние, съответно доста митове също съществуват, като в много други така полета на тренировките и на храненето. Как изглежда, ти каза, изпъкналост се характеризира. Това ли е характерно за диастазата? Има ли нещо друго, по което може да се познае на външен вид? Значи основно, да обясна малко по-подробно, всъщност този прав лентовиден мускул, прав коремен мускул, това е лентовиден, нарича се още erectus abdominis, прав коремен мускул на български, той започва от гръдния кош, свързва се за ребрата ни и завършва на таза. Той е разположен от двете страни на едно надлъжно простираща се фиброзна тъкан. Това е правилното име, не е толкова сухожилие, надлъжно простираща се фиброзна тъкан, наречена линия алба. Всъщност, при диастазата, всъщност, както имаме две колони с плочки, всъщност те се разделят на страни и това, тази фиброзна тъкан, всъщност линия алба, тя се разделя, тя се разтегля. По този начин лявата и дясната страна на мускулите, т.е. на двете колони с плочки, всъщност се раздалечават. И именно това е състояние, което наричаме диастаза на правия коремен мускул или пълното наименование всъщност диастазис рефрактис абдоминис мъсъл. Това е начинът, по който се нарича. Така, като цяло, основният начин, по който изглежда, е именно изпъкналостта, която се получава в корема, в резултат на разтеглянето на тази фиброзна тъкан, на тази съединителна тъкан, тя става по-слаба, съответно това води до една изпъкналост, т.е. вътрешните органи така излизат навън и общо взето основното характерно, по което може да се познае, че жените остават с леки коремчета няколко месеца след раждане и изглеждат все едно, че са бремени в третия месец. Да. Изглеждат, че продължават да са бремени дори след като са родили. Това е основното, по което може да се познае. Всъщност, каква е основната причина бремените жени да получават това състояние? Тя може да се появи заради увеличение във вътрекоремното налягане, което се предизвиква от нарастващото бебе в матката на жената по време на бременност, като отделянето на допълнително това се счита, че има така и хормонални съпътстващи причини, като отделянето на релаксин и прогестерон и естроген,
те водят до промяна в еластичността на съединената от тъкан по време на бременност, като по този начин стимулират отпускането и в този период. И всъщност това се потвърждава от някои изследвания. Едно такова скорошно изследване всъщност открива различно съдържание на колаген в, именно в тази съединителна тъкан в линия алба на жени с и без диастаза, като учените откриват по-ниско съдържание на колаген тип 1 и колаген тип 3 в това на пречно сухожилие, това ги прави по-малко еластични. Това кара и учените да стигнат до заключение, че всъщност именно това различно колагеново съдържание може да играе роля в развитието на диастаза, като се счита, че разделянето на коремните мускули, тази диастаза засяга някъде близо 2/3 или 65-66% от всички бременни жени. Т.е. те получават 66% от всички бременни жени получават диастаза по време на третия триместър, а почти половината от жените, малко повече от 50%, получават диастаза и веднага след раждане. Има ли някакви установени рискови фактори, които могат да са предпоставка за появата на диастаза при жените? Да, въпреки че към днешна дата, тук започва вече сферата на митовете, тъй като към днешна дата няма съгласие за рисковите фактори категорично, т.е. за рисковите фактори, причинящи диастазата от учените, все пак се предполага, че където не знаеме със сигурност и там вече излизат всякакви хипотези, потвърдени, логични, нелогични, потвърдени и така нататък. Нали? И всъщност не знаем със сигурност, но все пак се предполага, че освен бременността сама по себе си, факторите, които могат да повлияят върху риска от създаването на диастаза са всяка следваща бременност, обикновено втора или последващи бременности, а раждане с секцио също се счита, че може да е рисков фактор. Напреднала възраст на майката, обикновено при жени над 35 години, също се счита, че може да е рисков фактор и това да допринесе за появата на диастаза. Така бременно с повече от едно бебе, нали, с близнаци нагоре, дребен ръст на жената, съответно по-голям размер на плода на бебетата, съответно друго е слаб коремен тонус преди бременност, т.е. слаби мускули, предизвикани от обездвижен начин на живот. Да. Така значително загуба на тегло при отслабване също може да се счита, че да е рисков фактор, както и различни коремни хирургически операции, процедури. Не на последно място, на последно, но не е по-важно, също си фамилната обремененост. Нали? Това е като с херните. Обикновено е най-силният рисков фактор също с фамилната обремененост, хората, които са предразположени към това имат много голяма вероятност да го развият, дори и да спортуват. Добре, 2/3 от бременните жени го получават, а и предполагам, че има различна степен на диастаза и различни видове или няма различни видове? Има абсолютно. Има доста вариации. Като цяло най-често диастазата се случва централно на нивото на пъпа, но може да се разпостреи под и над него, като едно от проучванията по темата, едно бразилско проучване преди 10 години, всъщност открива, че почти всички случаи на диастаза след естествено раждане са от всички случаи, близо 2/3, там около 70% са били над пъпа. Тоест най-честията форма на диастаза е разделение на коремните мускули над пъпа, около 30-32%, т.е. останалата част са били под пъпа. Като случаите с жени с диастаза след първа бременност са били равни на случаите на жени с диастаза с повече от една бременност, около 68% и в двата случая, което само по себе си пък опровергава това, което казах преди малко, че бременностите се водят за рисков фактор. Ето тук това изследване пък показва, че при първа и след втора бременност е еднаква честотата на диастазите. А честотата по принцип на появата на диастаза под пъпа, според това изследване, е била по-голяма сред жените с повече от една бременност. Тоест тук бременността е била рисков фактор за диастаза, но под пъпа, не над пъп. Така, друго изследване, всъщност, тук съвсем скорошно, 2019 година, показва, че само 11% от случаите на диастаза са под пъпа, като в тези случаи диастазата винаги е била съпроводена с диастаза над или на нивото на пъпа,
а в половината от случаите дистазата е била открита на нивото на пъпа, а в там близо 40% от случаите е била открита над нивото на пъпа. Като цяло, ако трябва да ги общиме, най-честата е диастаза над нивото на пъпа. Диастазата под нивото на пъпа също е възможно, просто е доста по-малко вероятна и разпространена. Сега дамите, които се притесняват дали имат диастаза, можем ли да дадем някакви конкретни така, характеристики, по които могат да са сигурни, имат ли или няма диастаза? Да, значи... А като цяло и тук няма категорично съгласие между учените, между специалистите за това каква големина между ректусно, разбирайте, разстоянието между ректа с феморис, мускулите на правия коремен мускул, няма ясно съгласие за каква дебелина, големина на този проб се счита за проблематична. Това разстояние по принцип може да варира от 2-3 см на дебелина и 2 до 5 см на дължина. В много изразените случаи може да варира до цели 20 см, това е цяла педа на дебелина и дължина. При дължината му се наблюдават и случаи, които се разпространят по целия прав коремен мускул. Огромни са вариациите. Все пак, въпреки че няма ясен консенсус, така най-честите параметри, които се считат като индикатор за диастаза, това са разделени за хора под 45 години и за хора над 45 години. За хора под 40, тук влизат между другото и мъже, нали, не само жени, жените по-често получават след раждане, но и мъже има с диастаза. Та всъщност, за хора под 45 години се счита, че индикатор за диастаза, когато имаме повече от 27 мм разстояние между коремните мускули при ПП, повече от 10 мм разстояние или 1 см между коремните мускули над ПП и повече от 9 мм разстояние между коремните мускули под ПП. За жени и мъже над 45 години, централното разстояние остава също до 20 мм, но отгоре вече индикатора вече е увеличен на 15 мм, т.е. до 15 се счита нормално, а отдолу 9 е увеличен на 14. До 14 се счита за нормално. Та, на базата на тази класификация можем да кажем, че така разстояние, междуректорното разстояние от 2,7 мм до някъде около 3,5 или 4 се считат за леки диастази. 2,7 е долния праг, който най-често се препоръчва като индикатор за наличие на диастаза. Вече големите диастази, тежките, се считат от 5 см до 20 и повече дори. Към настоящия момент, съответно, няма строги изисквания, освен нали, за тези индикатори, няма строги изисквания и препоръки дори за мястото на измерване, т.е. разстоянието от ПП, в което се мери нагоре или надолу. И както няма ясни изисквания за положението на тялото или на самия метод на измерване, точно за това, по принцип, за измерване на междуректностното разстояние в клинична среда и в проучвания, ние сме цитирали много такива в нашата подробна статия, се използват различни методи, включително измерване с най-обикновен шивашки метър, измерване с шублер, измерване с ултразвук, компютърен томограф, дори правят измерване с ядрено-магнитен резонанс и нито един не се води като в момента като унифициран, като стандарт. Някои по-стари проучвания използват така дори доста по-малко прецизен, но практичен индикатор за диастаза. Това всъщност е и начинът, по който ние може да препоръчваме хората да се измерват. Това какво означава практичен и ми използва се чрез измерване с пръстите на ръцете. Повечето жени всъщност след бременността си имат сравнително малко разделение между коремните мускули с дебелина от порядъка на 1-2 пръстата. Точно такова разделение се счита за нормално и не е проблем, като един пръст горе-долу, средната дебелина на един пръст е някъде около 1,5 см. Тоест, ако е до 2 см, това означава до 3 см. Това означава пролапс около 3 см, означава, че е окей. Okay. Казахме, че над 27 мм, т.е. близо 3 см, нали? Но това е горе-долу ориентировачно. Да, всъщност до 2 пръста е окей. Okay. Нали? Т.е. ако имаме вече повече от 2 пръста и това е съпроводено с видима издутина, това най-вероятно ще означава наличие на
на диастаза. Иначе начина, по който могат да се изследват жените, най-често, който го препоръчват, казах, че няма унифициран начин, но най-често начинът, по който препоръчват, е да се легне по гръб, а с гънати крака, седно ще се прави коремна преса и крака, ходилата да са поставени на пода. Съответно, повдигат се на раменете, така седно, че човек тръгва да прави коремна преса. И раменете трябва да се отлепят, но кръстът трябва да остане залепен за земята. Съответно, с едната ръка, може да се подпре главата, за да не тежи, а с другата ръка може просто да се почва да се напипват коремните мускули и да се напипа точно къде е тяхната граница, къде е разделението, къде е ръбът им. Буквално е така се опипат. Като това е идеята, е да пъхайки пръст в пространство между коремните мускули, да се усети къде точно е разделението, къде е границата. Много е важно положението, в което се измерва, да е в горната част на една къса коремна преса, така че коремните мускули да са стегнати, защото ако не са стегнати, няма да се усетят. Въобще и ще може да останем така подведени. Ако се усеща празнина с ширина повече от два пръста, е много вероятно съответно човека да има диастаза. Като, както казах, нали, това е при някои жени дори не е необходимо дори да правят и такова измерване. При много жени, при които е по-голяма, просто тя се наблюдава, като корема продължава да стои дълго време след раждане. Тоест, то затова между другото му казват, нали, че жените страдащи от това състояние просто продължават да изглеждат като бремени месеци, дори даже някои случаи години наред след като са родили, и заради тази постоянна изпъкналост на корема в този момент точно е много и лесно някои жени да се заблудат, особено ако са и с наднормата, да се заблудат, че страдат от хронично заболяване, но това подуване е причинено именно от диастазата и точно заради това, че е характерно за следродилния период, често се нарича като създава усещане, което се нарича тип за винаги бремена. Т.е. жената е родила, но продължава да изглежда като бремена именно заради това подуване. А самата диастаза, освен дискомфорт и външните си външната си проява, има ли някакви рискове, които крие за здравето? Ами, не създава опасност за здравословното състояние на човек. Увеличението в междукоремното, междуректусното разстояние може да повлияе на силата на коремната стена, но не се свърза с появата на болки, въпреки че това често приписвано последствие на диастазата. Въпреки липсата на болки обаче по време на физическа активност, нали, с това между другото много плашат физиотерапевти и всякакви певти и такива, дето препоръчват разни протоколи за лечение на диастазата, то чрез това плашат с болки малко, като стойката е тук проблема. Имаш ли диастаза, значи ще получиш болки, всякакви такива неща, ами не се свързват с болки, но въпреки липсата на болки по време на физическа активност може да се види, най-характерното е това изпъкване, наречено конусовидно изпъкване или абдоминал колни, т.е. корема конусовидно изпуква по този начин, точно пирамидално. Като това изпукване е причинено от увеличение вътре коремното лягане. Това е причина диастазата да се свързва именно с пъпна и по-скоро с епигастрална и пъпна херния всъщност. Друго често срещани последствия от диастазата, с които много често плашат разни там терапевти, в различни интернет статии са болки в кръста, болки в тазобедрената става, лоша стойка заради слаба стабилизация на таза, ограничение по време на физическа активност, слаби мускули или дисфункция на тазовото дъно и всякакви такива глупости би ги нарекал, защото тези твърдения са опровергани от някои научни изследвания. За други няма въобще доказателства, че може да доведат до диастазата може да доведе до това състояние. Може би един от най-важните въпроси за диастазата е: може ли да се коригира и ако да, как? В по-голяма част от случаите тя се коригира спонтанно от само себе си, което е супер. Тя се коригира спонтанно от само себе си след родилния период. Има доста случаи, в които обаче и това не е така. Едно изследване от 2016 година всъщност показва, че почти 33%, една трета от жените, са имали диастаза и една година след раждане. Тоест при една трета от жените
тя не се е оправила. Именно в тези случаи, в които не се наблюдава прибиране на коремните мускули, се препоръчва консервативно лечение. Какво е това консервативно лечение? Ими упражнение, физиотерапия. Това е лечение, което се препоръчва обикновено при някакъв, при консервативно лечение, обикновено се препоръчва и при различни видове контузии, по-леки контузии, хронични някои видове остри. Счита се, че всъщност това е единствения метод, т.е. това консервативно лечение, единствения метод на третиране, който всъщност може да потенциал да доведе до намаляване на пространството между коремните мускули, като един обзорно научно изследване по темата, който обхваща методите за лечение на диастаза. Така заявява, че всъщност пълно възстановяване на междуректусното разстояние след тренировъчни програми, измерено в отпуснато състояние, до сега не е документирано. Тоест, въпреки че това се препоръчва, до сега не е документирано на пълно затваряне в резултат на упражненията, поне в научни изследвания. Въпреки че множество изследвания потвърждават позитивно влияние на упражненията за редуциране на разстоянието между коремните мускули, към настоящия момент и тук няма формулиран или общо приет, общо валиден протокол от упражнения или план от терапевтични упражнения, които да се препоръчва. Не се знае дори кои упражнения за корема биха имали най-голяма ефективност. А добре, а вярно ли е, че не трябва да се вдига тежко и не трябва да се правят коремни преси, когато има диастаза? Другото поле на митови дезинформация по отношение на диастазата, не освен, че се плаши с последствията от диастазата, много често се плаши с различни упражнения. Редица статии, редица лекари, редица физиотерапевти и дори някои здравни организации твърдят, че упражнения като коремните преси са противопоказни и трябва да се избягат. Най-често коремните преси са натемосваното упражнение. Няма изследвания обаче, които да показват, че коремните преси или вдигането на тежести са лоши и че трябва да се избягват на всяка цена. Няма. Даже напротив, едни от най-често използваните в научни изследвания упражнения за затваряне на диастазата са именно различните видове коремни преси. Усуквания и упражнения, които активират правия коремен мускул в комбинация на традиционни упражнения с тежести. Това са от най-често използваните упражнения, също време от най-често анатемосваните. Всякакъв вид коремни преси, които активират правия коремен мускул, се много често се анатемосват от много специалисти. Заклемяват като такива, които не трябва да се правят. Всъщност към този момент не изглежда като да има нито едно упражнение, което да е противопоказано за всички жени с диастази във всички случаи. Това, което също често се препоръчва при тренировките за диастаза, е да се избягват упражнения, които водят до изпъкване на коремната стена, до abdominal cloning. И тук, нали, няма изследвания, които да показват, че изпъкването на коремната стена със сигурност е вредно. Няма, и това е много важно да го знаем. Но въпреки всичко, въпреки това, че няма, все пак изглежда, че по-скоро е разумно да се избягват упражнения, които предизвикват силно изпъкване заради вероятността от появата на хер. Нали, това е, ако има някаква логическа причина да избягваме силното изпъкване, точно намаляване вероятността от появата на херени чрез просто намаляване на частотата, чрез която налагаме стрес в дадената зона, която така или иначе вече се намира под голям стрес. Като неконтролираното коремно напрежение, което предизвиква въпросното конусовидно изпъкване, може да е по принцип и потенциален индикатор за така неспособност, ефективен контрол така навътре коремното налягане, както и за това, че упражнението просто може да е супер тежко, прекалено тежко. Да, от тази гледна точка е логично да избягваме, въпреки че няма доказателство да кажа категорично, това изпъкване е вредно при някои жени, даже дори невъзможно да се избягва напълно изпъкване, защото се появява при най-малко натоварване и напрежение. В този ред на мисли, нали, упражненията, които всъщност, ако трябва някакво заключение все пак да направим, е упражненията, които е разумно да се избягват, особено в началото на следродилния период, са упражненията, които предизвикат огромен стрес коремната стена. Това са упражнения, които, всякакви упражнения, които се правят с много големи тежести, които водат до силен дискомфорт и болка и много силно изпъкване, чисто тук от гледна точка на риска от херни.
Точно за това и ние препоръчваме да се следва програма, която е основана на плавни и постепенни прогреси в такива случаи, така че да се даде възможност на мускулите да се адаптират и да стават по-силни с времето. Това е. Ти спомена, че тежките случаи на диастаза, ако не се бъркам, са между 5 и 20 см. Стигат до 20 см. Да. Дори при най-тежките ли може да се подобри състоянието с упражнения? Да, тук имаме подробна статия, в която хората могат да прочитат и сега така. Тя, между другото, е. Оставили сме в коментар към това видео. Може да я видите оттам. Извинявай. Цитирали сме буквално най-силните изследвания по темата, които показват така ефективност от упражненията, като ти питаш за тежки случаи, съответно. Ще цитираме едно такова изследване, то е по-скоро case study, то е изследване върху единичен случай, един човек от 2014 година, проучва ефективността на една терапевтична програма за упражнения за третиране на много тежък случай с диастаза на 32 годишна жена, като 7 седмици след раждането, тя междуректностното разстояние на мускулите на тази жена е било 11 см, близо 12-11,5 см. Над 2,7 казахме, че се счита за диастаза, на нея е била около 11 см, 11 на ширина и е била 9 см на височина. 9 см се е простирал вертикално по протежение на линеално. Продължителността на програмата на тази жена е била 4 месеца и е включвала комбинация от така образоване на тази жена, комбинация от стабилизиращи упражнения, като изометричността, стягане на мускулите на тазовото дъно, повдигане на сгънати крака от легнало положение, повдигане на прави крака от легнало, мостове, гудбриджове, завъртвания на таза, модифицирани планкове, хората, които не знаят кои са тези упражнения, могат да ги видят в статията ни. Напади, коремни преси, тези, които са, между другото, освен коремните преси и планковете са много натемосвани, че не трябва. Нали? Точно и планкове, е много тежък случай. Коремни преси, планкове са давани заедно с силови упражнения, заедно с още няколко динамични силови упражнения за тазобедрените мускули в комбинация на използване и на колан през останалата част на деня. Тоест, извън тренировъчно време жената използва колан. Направила е за тези 4 месеца 18 тренировъчни сесии. Междуректностното разстояние на жената е пократително се смалило от 11 см на само 2 см. Тоест тя вече по дефиниция на края на изследването тя въобще не е имала диастаза. Като освен всичко друго, тя е възвърнала функционалната си сила и постигала всичките си цели, учените снели целите на тази жена, личните цели, по отношение във възможността за изпълнение на най-елементарни базови ежедневни активности. Като основните цели на жената са били това да е способна да си вдига детето от легълцето с минимално затруднение, да може да го държи и носи в продължителност на до 30 минути и да може да стои да ходи в продължение на до 60 минути, както и да успява да издържа допълнителни упражнения и ежедневни активности. В края на програмата всичко това било възможно без никакви затруднения, т.е. целият функционалния общия тонус се значително увеличил в резултат на тази 4-месечна програма. Спомена, че е носила колан. Това допълнителна терапия ли е? И всъщност има ли допълнителни неща, освен упражненията, които могат да са ефективни? Значи, освен физиотерапията, съществуват и проучвания, в които се прилага така наречената пролотерапия. Пролотерапията всъщност е техника на инжектиране на малки количества от такъв дразнещ разтвор, нарича се още иритативен дразнещ, в дадена наранена тъкан, като обикновено този разтвор се инжектира в залавните места на дегенерирали сухожилия, стави, връзки. В случая това е тези разтвори, които се използват, съдържат там декстроза, някакъв дериват на глюкозата, фенолглицерин, глюкоза и комбинации от различни минерали, там манган, цинк, дори човешки растежен хормон, глицерин, фенол и така нататък. Нали? Специални разтвори, специални иритативни разтвори. Основната цел всъщност на тази пролотерапия е да стимулира регенеративните процеси, т.е. да стимулира естествените възстановителни процеси на разкъсаните и раздразнени тъкани, в случая линеална, като
някои изследвания съобщават за случай на намаляване на междуректното разстояние с тази пролотерапия някъде от 2,7 см до 0,5 см след 7 сесии пролотерапия. Буквално след 7 сесии значително намаляване, като инжекциите в случая в тия проучвания са се прилагали на всеки 2 седмици. Все пак се счита, че е нали, много лесно да се качим на така влакчето на пропагандата, нали, да кажем, е, този метод е супер ефективен, нали, доказан е в научни изследвания. Ми, защото го има в едно изследване, ми не може да го кажем със сигурност. За да се потвърди по принцип ефективността на този метод при лечение на диастаза, са необходими още изследвания. Просто още малко са данните, които имаме. Показват някаква ефективност, но не знаем категорично дали са ефективни. Като ако при даден човек консервативното лечение не е ефективно, консервативно лечение имаме предвид упражненията, за които говорихме до сега, и е на лице силен естетически и дори функционален дискомфорт, както тази жена, която не е могла да си изпълнява ежедневни активности, тогава често се препоръчва про хирургическа намеса, разбира се, като при повечето така контузии и така нататък тежки. Вече когато не работи консервативното лечение, отиваме на хирургическа намеса, като намоляването на междуректорското разстояние всъщност е част от коремната пластика, коремната хирургия. Ефективността от такива операции с цел коригиране на диастазата, обаче е доста противоречива. Така, според някои проучвания, възстановяването на коремната стена чрез хирургическа намеса трябва да се обмисля доста така сериозно. Основно при пациенти с междуректорното разстояние, които са доста по-голямо от 3 см. Тоест, именно заради това, че и тук, нали, какво означава ефективността да е противоречива, означава, че не е сигурно отново, че въобще е ефективна на тая коремна пластика. Това е. Та точно за това трябва да се обмисля сериозно въобще дали да се прави, като някои други проучвания стига до заключението, че подобно решение за това дали да се направи операция или не, трябва да се влияе предимно от оценката на издутината, а не от ширината на самата диастаза. Като оперативните процедури всъщност включват използването на ректомускулна, така ректомускулна мрежа се използва и при херните. Mm-hmm. Ректомускулна мрежа или двоен ретрочепове от такъв тип нерезорбируем материал. Общо взето, като нали, ако трябва да се едно изречение заключва, всъщност протерапията и хирургическата намеса са другите варианти за лечение на диастаза, освен упражненията. Ефективността им обаче е противоречива. Ясно. Всъщност имаме въпрос в Инстаграм, който е: можем ли да предотвратим появата на диастаза? Имаме данни, че можем, да. Има едно такова проучване от 2005 година, което разделя една група с бременни жени в там близо 18 бременни жени в две групи, като 8 от тях се подлагат на програма от упражнение за корема, останалите 10 всъщност не правили нищо, контролната група, като жените били на възраст между 20 и 40 години. Така и се намирали между 16-та и 35-та седмица от първата си бременност. Това е било първа бременност. Като въпросната програма за бремени се състояла от час и половина, 90-минутни класове тренировки, в които фокусът е бил заздравяване на коремните мускули, както и обучение на движение по отношение на механиката на тялото, т.е. как по-оптимално да се движат. Резултатите показали, че 90% от жените, които не се упражнявали по време на 90%, много висок резултат, 90% от жените, които не се упражнявали по време на бременност, имали диастаза или разделение на правия коремен мускул по-голям от 2 см, докато само 12% от жените, които се упражнявали, открили, т.е. развили диастаза. Допълнително на това, разстоянието на диастазата в случаите на упражнявателите се жени, т.е. тия 12% жени, които развили все пак диастаза, въпреки че се упражнявали, тяхното разстояние е било доста по-малко, било 9.6 мм, което въобще по стандартите на тия, които казах най-разпространените, въобще даже не се води за диастаза. 9.6 мм. Да, то няма и 1 см, да.
Няма един сантиметър, да, а при жените без упражнение било 39 мм. Да. 39, т.е. близо 4 см. Да. Същото това разстояние на нивото на пъпа, нали, тук говоря за това е по-скоро, това е разстоянието, което са наблюдавали под нивото на пъпа. Mm-hmm. Същото това разстояние на нивото на пъпа при упражненията, а при упражнявалите се е било 11 мм, отново не стига необходимия прак от 27, срещу цели 6 см, 59,5 мм за жените, които не са правили упражнения. Средно. Да, стойността под пъпа, значи първите стойности, които ви казах, значи сантиметър срещу 4 над пъпа, сантиметър и 1 срещу 6 на пъпа, mm-hmm, и 0,8 см срещу 6 см за под пъпа. Yeah. Общо взето, други думи, средните стойности на диастазата над пъпа при групата с упражнения са били там 3 см по-малки, на нивото на пъпа са били 5 см по-малки, а на нивото под пъпа са били над 5 см по-малки. Общо взето, огромна, наистина огромна разлика, като допълнително на това, това е едно изследване. Разбира се, има един обзор от подобни изследвания от 2014 обзор на научната литература, който обхваща 18 изследвания с 336 жени, открива, че упражненията по време на бременност всъщност редуцират появата на диастаза с 35%, но поради, нали, авторите допълват, че поради ниския брой качествени изследвания, доказателствата още не са достатъчни, че да се направи генерално заключение, че упражненията могат да предотвратят или редуцират диастаза. Тоест и тук като с пролотерапията не може да кажем категорично е така. Имаме данни, че може да е така, но не знаем със сигурност. Нали? Това е правилното. И общо взето и това се потвърждава и от още един обзор на научната литература, от съвсем пресен от 2018 година, който прави обзор на методите за третиране на диастаза и стига до заключението, че има незадоволително количество данни не само за разпространението, рисковите фактори и потенциалните осложнения на диастаза, но и за ефективните методи за превенция на това състояние. Та така, отново и тук не може да правим категорични заключения, но ние винаги сме препоръчвали на жените, най-малкото и педиатричните организации са категорично на мнение, че упражненията с тежести с допълнително съпротивление, нали, да уточня, че като се каже тежести, много хора подскачат и си мислят, нали, се дигат някакви стотици кила в фитнеса. Просто упражненията с допълнително съпротивление всъщност са препоръчителни за бременните жени, така че дори да не доведат до превенция, те ще имат редица други ползи, така че ние винаги сме ги препоръчвали. И ние имаме много трениращи жени, които буквално до последна, до преди раждането, буквално не спира да тренират. Коце, ти имаш ли лична препоръка към дамите с диастаза, как да подходят? Единия вариант е тези, които имат диастаза вече с раждане, могат, ако искат да правят някакви такива упражнения, да направят, да видят все пак дали ще имат ефективност върху тях, могат да се възползват от това, което знаем от тази ценна информация от изследванията, които имаме, и да пробват някои от протоколите в подобни изследвания. Ние казахме, че имаме подробна статия по темата, когато сме описали изследванията и дори упражненията, които са правени в тези изследвания, те могат да ги пробват, да ги видят как се правят. Има линкове за видеа в статията и да ги пробват. Аз препоръчвам тези упражнения съвсем спокойно, могат да си ги изпълняват и вкъщи, не е необходимо да ходят в фитнес, за да ги правят тези упражнения, те са собствено тегло повечето. Така че абсолютно могат да започнат веднага и вкъщи да си ги правят, като честотата на трениране, която препоръчваме на жените, е горе-долу три пъти на седмица в продължение на поне 6 седмици. Като някои проучвания от тези, които цитирах, всъщност имат и по протоколи с по-висока честота. Някои жени правят упражненията за корем дори по 5, по 6 пъти в седмица, но ние препоръчваме, но 3 пъти е така добра честота. Да. 3 пъти имам предвид трениране специално на коремните мускули. Съответно, ако някой се притеснява, че не ги прави така правилно или има нужда от помощ, винаги това, което сме препоръчвали, е, разбира се, да се обърнат към специалист, съответно работа с треньор, който да ги опитен треньор в това отношение, който да ги пъти, да им помогне. И така ние доста вече се учиме на жени с диастаза. Възползваме се от тези знания, които имаме от научните проучвания, прилагаме протоколите, които се прилагат и
проучванията, така правиме такива програми, които са за плавно и постепенно натварване и така бих казал, че доста добре понася на, дали, на жените, повишават много бързо тонуса си и така и функционалния си капацитет и просто се чувстват по-добре. Това тук вече е цялостен ефект, защото така не бих казал, че не мога да кажа със сигурност само заради тези упражнения, а просто защото ние в фитнеса никога, когато идват да тренират хора при нас, никога не ги разделяме, освен протоколи специално за диастазата, на хората им даваме допълнителни упражнения за цялото тяло, нали, засилване. Така както казах, нали, дори да няма ефект видим, примерно след известен период, в който да има намаление на диастазата, нали, само единствено ползи може да има от упражнението, така че при всички положения, ако някоя жена се колебае да тренира, бих я насърчил да започне веднага. Никога не е късно, никога не е късно за физическа активност и ние сме създадени да се движим и могат да женят само единствено ползи, ако, разбира се, нали, подходят правилно и така е премерена спрямо техния текущ функционален капацитет. Чудесно послание. Надявам се, че сме били полезни на дамите, които ни гледат. Благодаря на всички, които бяха с нас на живо и на всички, които те първо ще ни гледат на запис. Това беше от нас за днес. Оставяме ви, пожелаваме ви чудесен четвъртък и ни очаквайте още следващата седмица. Чао!